Твой ден се завръща след рекламите. Минаваме към различни от политическите теми. При мен в студиото е доцент Пламена Райкова, департамент сейзмология и сейзмично инженерство към Националния институт по геофизика, геодезия и география към БАН. Много сложно, много дълго име. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Причината да ви поканим са вчерашните съобщения за земетръсна активност край Вранча. Българите, като чуем Вранча, става напрежение около нас, притесняваме се. Кажете ни, има ли от какво? За момента няма от какво да се притесняваме. Земетресението, което беше регистрирано в района на Вранча, е с умерен магнитуд от 4,2. Не е нещо необичайно, тъй като в района на Вранча се регистрират доста често такива събития и това е нормално за момента. А очаквания от продължаваща сеизмична активност, някъде прочетох, че се очаквало земетресение от 7. Това не знам, възможно ли някой да очаква такива неща да хвърлят пространството? За момента ние не прогнозираме земетресения. Много голяма част от колегите не биха се ангажирали с такъв тип прогноз. За Вранча просто имаше тип цикличност, се наблюдава за това огнище, която не е абсолютно потвърдена. И затова има такива изявления, че може да се наблюдава земетресение с магнитуд над 7 там в период от тези години. Тъй като през 77-ма беше регистрирано последното силно, много силно земетресение там. Имаше цикличност от порядъка на 40 години. Затова хората сега започнаха отново да изказват предположения, че вероятно ще има такова силно земетресение там. Но това не може да се каже на 100%, да се потвърди, че ще се реализира. Колко силни бяха тези два труса от вчера, за които става? Усетени ли са в България? Не, не са усетени на територията на нашата страна. Земетресенията бяха с магнитуд между 3,9 и 4,2. Пак казвам, това са умерени земетресения, които са усетени най-вероятно от хората в близост до района на Вранча. И за Румъния има усещане, мисля, че и в Букурещ, но за територията на страната не. Доколкото разбирам, имало земетресения в Стражица. Да. Там по-силно, по-слабо, опасно. Това беше слабо земетресение. Района на Стражица също е активен район. Там са наблюдавани умерени силни земетресения от порядъка на 5,1 до 5,7 през 1986 година. Така че там също са регистрирани такива слаби земетресения през последните 20 години от порядъка на 2,8 до 3,7. Има ли някаква свързаност между двете земетресения от вчера във Вранча и в Стражица? Не, няма свързаност. Всяка една страна си има своята сеизмичност, своите сеизмични огнища, където се наблюдава даден тип активност. Няма връзка между двете огнища. Какво правят сейзмолозите като предупреждение за такъв тип ситуации? Да речем, че очакваме най-тежкото, което може да се случи във Вранча. Разбира се, не си го пожелаваме. Това е нещо страшно. Могат ли сейзмолозите да разберат вече, имайки предвид, че живеем в един технологичен век, сравнително по-рано да предупредят хората? За момента има няколко системи, които не са нашите, нали, не са наши. Едната от системите, която е свързана с вашия мобилен телефон. И няколко секунди, да речем, за огнището на Вранча има такава възможност от няколко от 10 до 30 секунди максимум да бъдат хората предупредени. Но това също, тъй като там огнищата, които са с голяма дълбочина между 100-140 км, затова имаме такава възможност за предупреждение малко по-рано. Примерно за територията на България такъв тип предупреждения не са много сигурни, тъй като при нас огнища са доста плитки и такова предупреждение ще е от порядъка на 5 до 10 секунди, което вече вие докато тръгнете, най-вероятно ще сте по стълбите. Нямате време да предупредите хората през месец, така се каже. Добре, какво прави района на Вранча толкова притеснителен, толкова опасен, толкова земетръсен и с такъв потенциал за силно и голямо земетресение? Самата зона там е дълбока. Там се регистрират, е много специфична, тъй като много от земетресенията, които се регистрират, са с дълбочина между 100 и 140 км. Това са междинно фокусни земетресения. Много дълбоки и съответно интензивността има възможност за усещане на по-голям район. Затова по-силните земетресения обикновено са усетени на територията на България, на Североизточна България. И самото огнище с дълбочината и съответно интензивността, това има такова силно явление. Кажете ни, кои са другите такъв тип огнища около нас? Говорим в България, в нашите съседи, видяхме в Турция трагедията, която се случи. Ами, пак както казах, че всяка една страна си има своята сеизмичност. За момента при нас не се наблюдава такъв тип силна сеизмичност, каквато е за нашите съседи. При нас земетресенията са и по-дълбоки. От 2012 година ние нямаме регистрирани по-силни земетресения. Тогава беше земетресението с 5,6 в района на Перник.
Докато при Турция и Гърция тези страни се характеризират с много по-интензивна и силна сеизмично сравнение с нас за момента. Както Турция вече го доказа, те си имат и не само по източно-анадолската зона, те имат и по северно-анадолският разлом. Изключително много силни земетресения са реализирали там през годините. За Гърция по същия начин. За районът на Кипър, където също там е Хеленската арка, там се наблюдават също такива дълбоки земетресения, каквито се наблюдават и във Вранча. Малко изглеждаме ние като такъв остров на спокойствие за сега, съседи. За сега, да. Се да стискаме. Но ние също да си имаме така своята силна сеизмична, също сме имали през годините. От 901 до 1928. Колкото знам, в района на Крупник има такъв сериозен разлом. Там... Да. Ами, там отдавна също не е имало. Там наблюдава ли се такава цикличност? Не. Не. За нашите огнища не може да кажем, че има цикличност, както, например, са изказани такива предположения за Вранча. При нашите огнища не може да го кажем това. За сега никой не се обвърза с такъв тип прогноз. Сега, през последните години станахме свидетели на няколко много тежки земетресения въобще по целия свят. Има ли нещо, което се случва в недрата на Земята, някаква по-повишена активност или просто факта, че вече имаме способност медийното отразяване да достигне до всички хора на Земята, така екстраполира усещането за опасност? Ами, имаме самата Земя е съставена от тектоничните плочи. Тези плочи непрекъснато се движат. Тези движения са се осъществявали не само сега, те и преди са били същи. По същия начин са се движили. Тоест, не се екстраполира, просто хората вече наистина, може би, когато се съберат и повече събития, да се реализират едно или друго, независимо къде са, хората стават по-чувствителни. А факта, че случваше по една такава, поне в моята глава изглежда като аз говорим за Турция, продължение надолу към Сирия, там също имаше сериозно земетресение. Това говорим за един тектоничен район ли, едно и също ли, свързани ли са двете земетресения. Опитваме се да разберем дали, твърденията на някой, не знам дали ги наричам учени, че нещо се случва в недрата на Земята и че сме ядосали майката природа, има отношение, има нещо вярно в цялата работа. Значи, земетресенията са такива явления, те са регистрирали и преди, те са реализирали и преди. Ние имаме исторически данни. Не сме ядосали никого. Това е нещо, земетресението за момента е нещо необичайно. Е обичайно, тъй като, както казах, имаме движение на плочите. Тези плочи непрекъснато се движат една спрямо друга. Това са предпоставките за реализирането на земетресението. Именно по тези плочи се регистрират голяма част от трусовете. Както е територията на Турция, самата Турция на една микроплоча, която е на граница на три по-големи плочи и съответно това е голяма предпоставка за реализиране на земетресения там. При нас също има разломни структури, които не са сравними с разломните структури, които се наблюдават в района на Турция, да речем и Гърция. Подсещат ме в ухото, че в Афганистан през последните две седмици има редица земетресения, днес има луната 5. Защо се получава така да имаш толкова дълъг период от време, в който сравнително често да има земетресения? Не се ли успокоява сеизмична активност? С едно земетресение, например. Не, всяко едно събитие, след всяко едно основно земетресение с по-голям магнитуд, енергията продължава да се доосвобождава, така да се с вторичните серии. Те са типичен, много характерен признак след основно земетресение. Така че след земетресение с по-висок магнитуд е в повечето случаи, пак казвам, е много нормално да се наблюдават такива вторични серии, които продължават, тъй като когато се реализира едно основно земетресение по дадена структура, има вероятност тя да продължи да се активира и това именно тази енергия вече се освобождава и се наблюдава чрез вторичните авторшокови серии. Добре, накрая дайте да кажем, да преповторим какво правим в ситуация на по-силно земетресение, какво трябва да знаят хората. Знаете, че това са неща, които се знаят, обаче е хубаво да ги повтаряме. Най-важно е хората да бъдат спокойни, да няма паника, да няма бързане, тичане по стълбите, да се изчака да се премине труса, да се застане до стена, която, разбира се, е по-стабилна в сградата и, разбира се, не е срещу библиотека, където може да ви затисне, и да се изчака трусата, след което може да се премине по стълбите и да се излезе. Добре, много ви благодаря. Доцент Пламена Райкова, департамент.